вкъщи как правя трицепс. Тук не знам дали се вижда. Така, вкъщи правя трицепс. Загрял съм, даже съм загрял някакво серии, като тази, която ще ти покажа. Слагам си ръцете така, може и така, но мен е по-удобно така ще ти показвам. Сега имам ето това. Помагам си с краката. Ако отдолу по-напреде и си помагам по-малко с краката, става по-трудно. Друг ъгъл. Вместо така, идвам тук. Това е по-трудно. Идва по друг начин. Първото беше, все едно съм на скрипеца и правя това. Второто е, все едно съм на скрипеца и правя това. Може да сменяш ъглите по всякакъв начин. Аз имам и тук. Приклякам и помпам нагоре. Имам също, докато съм по-напред. Помпам нагоре. Чакай да помпам така. И така може. Друго. Имаш лицеви на триъгълник. Друго, което аз правя от може би година, две. Не знам дали ще се види от там. Така. Друго. Правя почти също, обаче не използвам шкаф или на диван. Не използвам шкаф, аз това го правя вкъщи на дивана. Това да кажем, че е шкаф. Може да го правиш на земята. На колена е по-лесно. И пак имаме различни ъгли. Този, ако си дадеш ръцете по-близо, или таза по-близо, изгъваш насам. Виж как влиза само в трицепс. Аз съм така, сега така не помня да ви ставаш и така става. Ама само така го правя. Тук вече си е трудно. Тоест, да кажем, загрявам с някакво серии горе, загрявам с някакво серии така. И виж колкото повече ги приближаваш, толкова повече влиза в трицепса и в друг ъгъл. Основното ми, което правя вкъщи е тук, че като свия едва не да ми идва на рамото. Трудно е, тук опъва много. Но това са ми основните упражнения. За трицепс ми е това. Трудно е. Така, после си довършвам, примерно с малко по-горна част. Помагам си. Виж, сега тежестта, нямам тежест почти. Слагам си ръцете тук и пак помпам яко трицепса. Така. Напъвай се. Виж какво мога. И това мога 30 повторения съм правил. Възможно да ми е най-трудно. А не го пробвай, ще се контузиш. Може би след един месец пробвай тежка такава серия. Само пробваш едно-две. Готино е, но ставите много натоварва. Да не се пребеш са. Но като цяло да има тежест, слагаш и сменяш различни ъгли. Ти ще ги усетиш. И това ти имитира на скрипеца всички упражнения за трицепс. Друго с дъмбел.
основно упражнение с дъмбел е това, едва не е прав ъгъл, че даже май повече, как да се подпра тук с табуретка или лежанка. Ето това. Не знам дали се вижда. Ето това ти е основно за трицепс.